5,8 киловата панели. Небето е цял ден такова. Някаква висока облачност. И няма слънце. Никакво. Прозира през облаците. И положението е не е добре, но не е чак толкова зле. Това са 10 панела по 580 вата. Аз добавих още един и тук от другата страна. Ето тук. Пак такъв панел. Не знам виждали са. И опуснах тук два кабела. Наклона е остър, не знам колко вече. Мисля, че към 50 и нещо, 60 може би градуса. Сянка, ево каква е сянката. Никаква. Ево какво правим верточето. Един киловатт, 2,5. ...215 на 220 волта, не знам защо е така, но днеска има 9 киловата ли го виждам? Да. 9 киловата. А къщата е изгорила 9,7. Не е много добре, но толкова за днеска. Днеска съм пуснал климатиците да работят. Ох, че батерийката. Я как е. Аз се заредих, пуснах бойлера, пак я изпразних и ще няма да има ток за нея.